Рекси! Раска! Раска! Хубавата Раска! Ах, хубавицата тя! Красавица Раска! Раска! И това е действителността в село Фазаново. Работа, оранжерии, трудови хора, кози, кучета. Ето ги къде са. Ето ги. Къчи, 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 къчи. Ела тук, ела. Ела, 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 ела. Чико и Рекси. Чико, Рекси и Чико. Бягайте от тук. Отивайте тук на фотосесия. Хайде на фотосесия. Хайде. И козите. И Дилия. Странжа. Странжа. Чист въздух. Трудови хора. Спокойствие. И фантазия. Това е село Фазаново. Фазаново. Чико, не така. Чико, не така. Рекси, Рекси.